Айде сега. Тамара, да. Давайте, сега е момент. Да, малко тя Илиян. Дай, дай. И сега Илиян ще оцели. Е така по-светло. Слабо. Ой, Иляне! Във въздуха още, дай! Да! За малко! Не назад! А така, ядосай се малко! Дай! Дай! Дайте и тебе те има в кадър. О, е! Ти си клакьорката! Обидно! Еми, давай ти си такова. Момиче на късмет. Дай сега, Илиян, ти покажи. Момиче без късмет. Как без късмет, бе? А така, ядосай се малко така. Злобно го погледни. Чай сега, Деси. Как бе? Ти си момиче на некъсмета. Ехе. Иляне, Я снимай малко ти. че... Да. Може и мен да му снимеш. Ох, точно това щях да направя. Ани, виж, снимат ни. Ами нека, центъра на вниманието, тези там не ги снимайте. Те изобщо не стават. Ма те тия федербалисти нещо... Нещо не им се получават нещата. А чирлидърките някакъв танц няма ли да направят? Какви чим? Чим лидерките? Чим лидерките? Дай пак. Дай, снимай се. Аз после по-нас не Това е портретна. Ами има, да. Гумен кокет да продавам на Ти не сервираш на това. Кажете нещо за камерата, моля. За камерата. Камерата е много добра. Каква марка е камерата? Марка iPhone. Ани, вие какво постоянно цъкате на този телефон? Ами, връзката с света. Това е Алф. Това да не е Тера. Тера. Хванете круасан. Значи не е Тера. Не е Тера. Това е куче тип Алф. Не, на Тера опашката е по-различна май. Не бе, Тера е, виж, че има такова. Някой иска ли да я снима? Айде да спираме вече. Да, айде. Тера е, бе!